Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спъкнах гащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Чепа си надървало и направо полудяло. Какво бях започнала с блажената сера, когато остра болка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от костаса лъжки ми и тогава аз разбрах, че магаре ме еде. Скъпано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с кереч. Какво е той магаре, беха гъфето с педал. Сега заради него се ръкат съм усвал. Като чудна майска роза, моя гъс се разтърчал. Обаче си мълча, че хайван ма е рибал. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарето и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пак на шест. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарето и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кокошарника да събере яйцата. Гадния петел ма клъбна по мътята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. Зъбрата го хванах и в трътката го шибах. Вчера кой няма ритна в главата, направо с резачката отрязах по краката. Майка ти тъпа конската и ба, да ни е за един ден моята глава. Кравата загубена, мощно са изстра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони, кочината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах без сили, а оная ма настигна, има и за сили. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарето и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пак на шест. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарето и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кошарата, овцете да доя. А куче с рогата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овчета е ба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Ръчетата из двора, майка им перната, сменя си е бабата ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали, тресливите им търкаше на поле с тъчме. Заваля рано, отдигам хори мака. А вътре е жената с точилката ма чака. Еба, ти живота бе, нема оправия. Да не може за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.